Ако имате понижено налягане на душа, трябва да си изчистите филтрите. Значи батерията стои ето така, в случая това е Грое. Душ. Грое. Едно на ръка, че тук може да има котлен камък, но най-вероятната причина е филтрите. Значи стои така. Развиват се гайките двете с едно ключе, след което се дърпа надолу, излиза от тази тръба. С една отверчица много внимателно тези филтърчета и уплътнения трябва да изкарате и да ги почистите. Тук има в термостатичната глава има много финни елементи, които трябва да съдържат чисти. Ето това нещо задръства и това нещо задръства. Много внимавайте, ако духате с компресор, тук има клапанче, което отива за малката глава. Клапанче да не фръкне, вътре има пружинка. Може да го изкарате и да го почистите, макар че там няма филтър. Така, почиства се това и това. След това се сглавя. И всичко е наред. Така, да ви обясня нещо друго. Ако водата ви е прекалено гореща или прекалено студена при настройката на термоглавата, маха се това капаче и вътре има настройка. Вади се на шлици, една или две позиции на шлиците в дадената посока се наместват и водата при ограничителна позиция е по-топла. Това е.